Представям ви базов хотел по програмата на Абакс почивка в Сърдиния. Хотел Есе Клуб Галура Бич. Есе Клуб Галура Бич се намира на територията на природния резерват Монте Русо в северната част на остров Сърдиния. В близост са едни от най-красивите и чисти плажове. Настаняването е в тип средиземноморски двоетажни постройки, които са заобиколени от много зеленина и цветя. Открития басейн е една от главните атракции, тъй като е с нестандартна форма и разполага с различни степени на дълбочина. Чадърите и шезлонгите около басейна се ползват свободно, а за плажна кърпа се оставя депозит, който в последствие се възстановява. Всички зони за настаняване са тихи и спокойни, предразполагат към една активна почивка под сърдинското слънце. Хотелът разполага с 250 просторни и комфортни стаи, които имат тераса и гледка към градината. Стаите са с възможност за настаняване на 2, 3 и 4 души. Отличен избор е за семейна почивка. Всяка стая е оборудвана с баня, климатик, хладилник, телевизор, тераса или веранда. Собствен пясъчен плаж очаква гостите на комплекса. За да се достигне до него, се преминава през парковата зона, но има осигурен редовен шатъл през няколко минути. Специално за децата хотелът предлага два мини ресторанта. Ресторант Hero предлага специална детска кухня, а ресторант Baby предлага специална бебешка храна. По време на почивката аниматори обръщат голямо внимание на всички деца и организират детски игри. Хотел Есе Клуб е на база изхранване, закуска и вечеря на блок маса, но има възможност и за пълен пансион. Вино и вода също са включени. Приготвят се разнообразни ястия от италианска, средиземноморска и сърдинска кухня, които се сервират прясно сготвени. Есе Клуб Галура Бич е един от многобройните хотели на веригата Клуб Есе. Персоналът е квалифициран в обслужването на чуждестранни групи. Комфорта, спокойствието, храната и прекрасната гледка към остров Корсика правят комплекса идеален избор за лятна почивка. Очакваме ви в Сърдиния. Заслужава си!